Аре, казвай нещо. Здравейте, аз съм Джани. Днеска ще играем. Уото! Аз съм Джани и ще играем днеска Агарио. The hell? О, мога играе и тук. Искаш ли? Да. Хай. Сега са почваме. Така. Първи левел съм. Фак! Какви са те реклами, бе? Бати тъпти. Добре. Сега трябва да изидем. Ти баш ли с мене? Или какво, човек? Казвай нещо поне, бе. Аре, приятел. Фок! Ти ме дразни. О, ес. О, ес. О, ес! Човек, не мога да снимам така. Ужас. Нали? Ужас, ужас. Извинете, че така става, обаче много е мръсно така. Много е гадно. Тъпи реклами. Нали? Аре, кажи да, бе. Този е приятелят ми. Аз съм Джани. И сега стриваме и тъпото, че най-смотаното, че тъпи реклами. Хора, това ще бъде клипа. Ама чакай, смешно е. Ей, така. Абе, бати за чентове. Колко бързо вдигам, бе, човек. Ги вдигам. Дали ще ги направя 1000? Ама нали няма казваш за хъп. Дали ще ги вдигна до края? До 1000. Искай да се проми. Давай. Аре. What the hell? Вижте. Не дей, ще бъдеш. Да, ще стана по-малки. What? Не, ще. Глупак. Fuck you. Да, бе, човек. Будь спесан, човек. Абе, те какво се пишат? Чакай. Аре. Уп! Бати. О, хубаво! Аре. Не с това станахме приятели. What? Ма ще иска да яде, нали? Не искам да станем приятели. Виж, даваме. Дай ми още много. Какво става, братя? Не знам, човек, обаче с приятели с някой. Шегуваш ли са първо приятели, после... Не сте приятели. Бати лъжата. Бати лъжеца. Тъй. Така. Ооо. Let's go. Fuck. И бати бързото дигаме, че. Ама ти играеш. Какво? Хипиус. Хипиус. Ами, в другия клип мога да играя Happy Wheels. Не знам, хора. Може и да играя Happy Wheels на другите игри. Ай, сега. А горе е скучно. Чакай малко да... Смаген.
Чесък. Boom, bitch, get on to bay, get on to... Но бързо сливам! Гледай сега. Гледай. Boom, bitch, get on to bay, get on to bay. Давай, бати. Изведнъж някакъв ме изядо. Бати. Гледай сега. Damn, sir. Damn, sir. Гледай сега. Виж, ете. Аз не знаех, че мога те. Сега се развивам малко, ете. Защото по-бързо се развивам. Ето, вижте. Колко бързо станах. Фака я. Така ли бе? Ще ме преследваш ли бе? Ще вземам накрая. Bitch, get on to bay. Уоу! Виж, че колко бързо се сливам. Не мога да бъди. Знам го. Ти си слаба. Откъде? Абе, той е така програма, бе. Хора, това ще бъде този клип сега. Не бе, още не съм... Не сега ще разхи не липсва. Нали? О, човек. Нали бе? Абе, де да знам, бе, човек. Ще го вземам. Фак. Човек. Стига, бе. Вей! 864. Факейк. Бабув. Стига, бе, човек. Вече ти се вижда бъдичката. Сега. Бати лъжица. Бум. О, стигнах до 1300. Овой, човек. И 7. О май гад. Видели само гътнах. Damn, sir. Само гътнах. Тъй и камерата. Нали? Отгоре ли биш камерата? Ой, фокинг. Само да не се шпиламе. Ма аз ще съм много внимавам. Що? Тъй, мама каза, че уча. Да и отсър. Бърч! Кирам. Където с картинка, бе? Да, я знам. Сигурно. Ой, изяди го. Кой? Тос е един. Сега го изяди. Пуп! Пуп! Изяди го. Моля, колко станах. Но! Това е тъсо. Някакъв искам да изде. Аре, ила? Хи. А ти изгледа, бе. Фок! Бърч! Yeah! Фок! Така ли бе? Сега ще изям. Баси. То с Steam хак ли бе? И още не дигнах левел. Аз го бия. Замъсна. Дигнал съм бе. Фак. Стига бе. Аз се развих много, нали? Къде си, бе? Къде ти има лошо пострел? Ти не е лошо. Дън. Ой, къде? Бърджинс. Изяди го, човек. Буп.
Гледай колко се развивам, човек. Станах много голям. Гледай сега. Бъч! Ако са по-голямо. Да, до мен е дет. Бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. То... То... Той печага, сега ще го взем. Той печага, сега ще го взем. What? Ще го изяде. Дай... То сме... Не може ли да се такова да гледате, нали? Може. То сме... Ето сме мажага ма изяди, човек. То сгадня. Стрелям. Чакай, да. Аре. Оф! Мажага. Фак. Fucking bitch. Да стана ли си ли? Да ставам си ли? Гледай сега. Сега гледай как се развия. Гледай. Бум, бич. Бум, бич. Искаш право да се разходим до компютрите? Да, ма те са затворени са. До компютрите се разходим. После човек. Дай се. Гледай сега, гледай. Човек, те най-много се развивам, бе. Погледни. Те най-много се развивам. Гледай. Виж един пръст. Виж ме. Ай, sorry. Нали? Аз съм я пак виж. Виж. Ом! Виж ме. Дай, sorry. Това го старува. Я, чакай. Damn, sir. Я виж пак. Виж. Аре, бе. Чакай. Аре, ще ме убият. Дай, sorry. Хубаво. Дай, чакай. Free. Дай, sorry. И дай, Бъч! дай. Така ли, бе? Пичага. Да. Еба. Се едно човек. Така ли, бе? Пичага и аз само. Така ли, бе? Пичага и той изведнъж ме убива, че. Бати, тим как. Добре, за сега това ще бъде за този епизод и чао!